Хайде да отидем на пътешествие до Банско. И ето ни вече в стаята, успяха да ни настанят. Така изглежда тя. Така. Това е банята. А това е детския кът, който е огромен. Малкият прекара много време там, много се забавлява. И тук вече се подготвям за вечеря, както виждате. И айде, отиваме да хапваме. Така. Ето ни и пред началната спирка на ски лифта, където Бобчо ще се попързаля малко с баща му, а аз ще ги изчакам тук. Времето е хубаво, приятно е. Опашката за ски лифта е 1 километър, но утре подозирам, че ще е доста пустичко на първи, така че утре може да се целим и да опитаме да се качим. Ето какво шампанско си взехме за до вечера, тъй като най-вероятно ще сме в стаята. А пък това ни е подарък от хотела. В момента се готвим да си почиваме, за да може да сме заредени с енергия за до вечера. И така, ще се видим след малко, като отида на спато най-вероятно. И ето я роклята за вечерта. Така изглежда. Отиваме към ресторанта. Айде за много години! За много години! И добро утро и за много години. Вече е 1 януари. Ние се събудихме, бодри сме сравнително. Отиваме към центъра на Банско, където ще гледаме кукерите и ще ви вземем естествено с нас. Хайде посрещаме кукерите! И така, хора, това е всичко от моето видео. Надявам се да ви е било интересно. Ако е така, дайте палец нагоре, напишете коментар, абонирайте се, ако не сте го направили и до следващото видео.